През 2014 година русенките с тумор на маточната шийка са били 51. Година по-късно броят им е 53, а през миналата година те са 45. По думите на управителя на комплексния онкологичен център доктор Камен Кожухаров, голяма част от случаите се откриват в ранен стадий, което позволява навременно и адекватно лечение на пациентките. Рано откритите стадии пациентите с рак на шийката на матката са 70% и малко отгоре, но 70%. При условие, че в щатите са 74-76 през годините варират, това означава, че ние даже без кой знае каква скринингова програма, нали, успяваме да стигнем от това. Но това най-вече е свързано с желанието на голяма част от жените да ходят на профилактични прегледи. Имат си доверени гинеколози. Гинеколозите значи си вършат и работата, след като успяваме в ранен стадий да ги хванем. Има и пациентки, които се отказват по една или друга причина от лечението си. Ракът на маточната шийка е второто по честота раково заболяване сред жените под 44 години в световен мащаб. По данни на Българския национален раков регистър, всяка година у нас се разболяват около 1100 жени. Случаите на рак на маточната шийка могат да бъдат избегнати при редовни профилактични прегледи и цитонамаска. Ракът на маточната шийка се причинява от човешки папиломавирус, който се предава по полов път.